Здравейте, граждани! В този епизод на CityCast сме заедно с Мирослав Поп Марков и ще обсъждаме предстоящия ни двубой срещу Лестър. Здрасти, Миро! Здрасти, Каме! Благодарим за поканата. И аз благодаря, че се погрижал за бекграунда от твоя страна. Много добре. Разбира се. Да. Виждам как само единствено ухата липсва, но поради липса на всички тези трофеи няма място за нея. Напълно разбираемо. Предстоят, между другото, коледните празници и да оставим все пак пожеланията за края на самия подкаст. Преди това, в момента се играе двубоя на Лестър срещу Ливърпул. И вече е 12-та минута. Лестър води с гол на Джейми Варди. 0-1. Така че аз много ще се радвам, ако ето го и втория гол. Точно в този миг отбеляза. Отново Джейми Варди. Така че 2-0 за Лестър. Аз ще се радвам много да... Защо не и да играят един финал за Карабао Къп. Защото Брендан Роджерс така е доста... Как да го определя? Издигнали се на следващото ниво, въпреки този лош късмет. Изключително класен менеджер, който определено оставя своя отпечатък върху Лестър и то е много сериозен. Точно така, но с тяхният по-скоро липсата на късмет в предните два сезона, на края на сезона просто губят място си в топ 4. Така че ще е хубаво да се вземат и този трофей, защото спечелиха FA Cup миналия сезон. Знаеш много. Предвид това, че като цяло в финалната фаза на първенството, обикновено формата им драстично пада. И предвид това, че финал за Карабао Къп обикновено е февруари месец, защо пък не е тогава да са в върхова форма и защо не го спечелят като цяло, да добавят още един трофей към този от FA Cup, така че аз лично предвид отборите, които са останали в този турнир, бих стискал палци точно те да го спечелят. Аз така тайно се пожелавам един финал между Лестър и Уест Хем, защото Уест Хем с Дейвид Мойс определено заслужават така някое отличие, но предвид така все повечето положителни COVID проби, тестове, които така все повече играчи изгърмяват, тези матчове, за които сега ще говорим, са доста под въпрос, така че силно се надявам Висшата лига да се устои на думата и да не отлагат матчове сега, когато предполагам всички знаят протокола какъв е, но се изискват минимум 13 полеви играча с вратар, за да може да се състои един матч. Доста от менеджерите се оплакват, включително Тухел, включително Клоп. За сега да чукне на дърво, нали? При Мансити няма такъв проблем. Оплакват се, че доста от играчите им са болни, просто няма как да влязат изобщо в игра и да вземат участие. Дори Тухел каза, аз няма да ротирам състава. Аз ще пускам просто тези, които са здрави, което е факт и въпреки да, това. Да, определено. Определено това не е хубаво, нали? Ами, това иска да кажа, че влизаме в такъв етап от сезона, в който нищо просто не е ясно. Ще има ли матч, няма ли да има матч, кои играчи ще са здрави, кои не, тъй като знаеме, обстановката с COVID е много такава, как да кажа, странна, тъй като има много играчи, които дават положителни тестове без симптоматика и играчи, които привидно са здрави и тренерите са очакват да разчитат на тях, в последния момент могат да дадат положителен тест, да отпаднат,
при което се получава една така много сконфузна ситуация, според мен, за много от менеджерите, тъй като в последния момент трябва да пренарежеш състава. Евентуално, според мен, сега ще е момента, в който ще влезат много, много играчи от младежката академия на отборите. Предвид пък това, че знаем коледно-новогодишния цикъл и мачове в Англия са през 2-3 дни. Знаем по това време менеджерите обичат да разполагат с максимално много играчи, за да могат да ротират съставите си, за да могат да дадат някаква почивка. И става една така много патова ситуация, в която буквално както казва, Тухел ще играят тези, които са здрави, но тук идва и другия парадокс, че окей, ти ще пускаш здравите, но те не могат да издържат да изиграят примерно 10 мача за, т.е. 4-5 мача за 10 дена, което е пълна лудост. Съответно, рискуваш страшно много да има контузии в отбора ти и това допълнително да усложнят ситуацията с COVID. Надявам се да закрепят в момента положението в отборите, тъй като много ми се иска, все пак свикнали сме сега година, този период от годината е, може би така, с някаква вид романтика да по празници да гледаш мачове, да си със семейството и по-обжето всеки ден да има мачове, които да гледаш от английската висша лига. И ако се случи такава тенденция да има много заразени, да се отлагат мачове, определено футбола ще страда и най-вече ние, феновете, ще страдаме от това нещо. Абсолютно си прав. Наистина ще бъде доста голяма загуба, ако няма да има Boxing Day. За сега поне нещата са положителни, но не от към COVID тестове. Са положителни от там, че ще се състои Boxing Day. Доста наистина е така кофти положението, когато ти си тренираш отбора по един начин да се изправи срещу даден съперник. Тактика. Кой играч ще играе? Какви неща да се тренират? Как точно, да се отиграват? Има положения? И в, да кажем, 2 часа преди самия матч ти казват трима от играчите ти, които ти си определил за титуляри, с COVID. И не можеш да ги използваш. Всеки менеджер си има индивидуални указания към всеки един пост, към всеки един играч. И когато в последния момент трябва това да се сменя, всичко въобще отива по дяволите. И тук ще напомня, не знам дали си спомняш или се гледал преди около месец, в Португалия имаше много странен случай. Това е по повод това, което е като изискване да имаш 13 полеви играчи плюс вратар, за да се състои даден матч. В Португалия имаше много странна ситуация, в която Беленежеш, ако не се лъжа, играеш с Бенфика. Излезнаха и стартираха матча с 9 човека, при което двама бяха вратари, т.е. един вратар беше полеви играч. Матча на полувремето беше 7-0 за Бенфика. Второто полувреме, съответно, има една такава в кавички схема, в която контузват се двама играчи и матча се прекратява, т.е. отбора губи служебно. Това е доста често използвана практика в отбори, които започват с по-малък брой играчи. И тогава Беленежи така направи, за един вид да се спасат от нещо куриозно, от рода на 20 гола, примерно. Да. И в Португалия имаше такъв случай. Не знам точно какви са били правилата в Португалия, но сигурно не са такива, както в Висшата лига. И въпреки това, тези 13 футболиста плюс полеви плюс вратар, пак не са оптимален вариант да изиграеш един матч, тъй като буквално ти можеш да се напълниш състава с юноши, които дори да не са дебютирали за първи отбор. И тук много се изменя, как да кажа, самите амбиции на даден отбор, да, примерно, ако се бориш за шампион или за топ 4 или за Лига Европа, за каквото е, да е, дори за спасение. Една такава ситуация много може коренно да преобърне и предвид това, че имаш мачове през 2 дена и трябва да изиграеш 3-4 мача в този коренно новогодишен период, буквално могат да те тези мачове и една такава COVID криза могат да те заробят много, много, много дълбоко в батака, както се казва.
Факт. Дори в последният мач за първенството Челси, Увърхемтън Челси, Челси бяха гости на вълците. Челси бяха с само 6 резерви, от които 6 резерви, двама бяха вратари. Сега, може би, така, следват примера от Пеп Гвардиола, който доста често има по двама вратари като резерва, въпреки че никой не влиза сега. Всички знаем кога влиза вратаря, нали, да не се наложи да влизат. Дай Боже да не се наложи. Да. Така че просто няма и откъде, освен че са шестима и двама вратари, да, бе, тежко е положението. Но все пак да се върнем към Ман Сити и може би най-наболявата тема, която е буквално днес, обяви се, че Феран Торес за жалост ще подпише с Барселона за една немалка сума пари, 50 милиона евро плюс 10 милиона като клаузи, ад-ончета, които са доста лесно изпълними, така че, нека си го кажем, почти 60 милиона евро. При положение, че ние го взехме за 21 от Валенсия, сега така е на не лоша на печалба. Сме... Не лоша печалба. Не лоша печалба, но предвид това какъв талант е Феран Торес, загуба от към... Аз по-скоро бих казал предвид това какъв е трансферният пазар и как доста често чисто средно ниво футболистите се продават за по 60, 70, 80 милиона. Талант като Феран Торес да бъде закупен от Барселона за 60 милиона си е за мен много добра сделка за Барселона. Не и за нас, за Барселона. Смятам, че го вземат на доста, доста добра цена. Защото, знаем, ако дадем примера, примерно с Джак Грилиш, който е англичанин и знаем как се надуват цените на англичаните, виж как испански футболист и то доста по-млад Феран, мисля, че на 21-2 години, буквално го вземат за почти двойно по-малко пари. Предвид формата, в която беше преди да се контузи и нивото, което показваше, аз не смятам, че Феран Торес по нещо отстъпва на Джак Грилиш. Макар че са, так, можем да кажем, различен тип футболисти и нали, на различни позиции играят, но определено приноса на Феран Торес към Сити е доста по-голям, отколкото за сега Джак Грилиш. Така е. Във Висшата лига той има стартирани на 4 матча, вкарани 2 гола и дадена на една асистенция. Така че повече от Джак Грилиш. Още повече. Джак Грилиш има доста повече мачове изиграва. Да. И е 5 пъти по-ефтин от него. Но това е положението. Един интересен факт за Феран Торес, понеже сега каза, че е на 21 години. Да, той е на 21 години. Въпросът е, че интересен факт е, че е роден на 29 февруари. Така че точно за колко години е, нали, не се знае, да. Но да. Тук може би извинявам, че се прекъсвам, но може би това, че точно Барселона го искат, и знаеме кои са силните хора в Сити, визирам Пеп и Чеки Бегерстайн, така че може би те предвид факта в какво състояние в момента се намира Барселона от към чисто финансово и чисто като качество на футболистите, които имат в момента. Смея да мисля, че може да има и леко така побутване от наша страна, от нашите шефове и нашия менеджер, така да им помогнат в този тежък случай, в който се намира Барселона и да привлекат един доста сериозен талант, който определено дава заявка да в следващите години да е един от топ испанските футболисти. Дори тези следващи години доста напреднаха и той от сега се е вече звезда за националния отбор. Предвид и Луис Енрике, че наложи страшно много тинейджери дори в национала на Ла Фурия. Смятам, че за Барселона със сигурност е голям трансфер. Това е голям
трансфер за в бъдеще ще бъде, ако се избави от контузии, защото сега виж какво нещо е съдбата. Когато ние продадохме Лерой Сане, беше по същия начин контузен. Да, тогава беше за по-дълго време и просто не го виждахме в игра половин година. Влезе и изигра два мача и след това беше подарен. Нали, той беше уговорен трансфер, така или иначе. Сега с Феран Торес ще бъде абсолютно същото. Той тък му се излекува и... Общо, и, по, бъде, и, да. и двата трансфера се включат от това, че се връщат в родините, в които са родени. Така е, че... така е, да. Има лойка. Обикновено футбол, такива футболисти, които са добри и когато има интерес от грандове, в случая, нали, ако трябва да визираме Барселона и Байерн Мюнхен, абсолютно очаквано е играч да поиска да се върне в държавата си, да играе за колос, един от колосите в първенството. Така че можем да му пожелаем успех и да направи така сериозна кариера на Феран Торес. Но тук е момента поред мен да поговорим за матча, за който почнахме подкаста, че ние се отплеснаме с тебе за пореден път. И е хубаво все пак зрителите, ако някой не гледа, да разбере какво мислим за самия матч. Да, така, ако някой е стигнал до тук в гледането, нека започне да говорим за Лестър. В клипа в YouTube можеш да отбележиш откъде започва място, където говорим за самия. Първата част може да е пишеш обзор и втора част можеш да отбележиш съществена част, разговор за мача ни с Лестър. Ако ме питаш какво мисля за мача с Лестър, питай ме. Мислях да не те питам, но вече съм упрям до стената. Миро, какво мислиш за мача срещу Лестър Сити? Ами, преди това, което го коментирахме в началото, тъй като малко засегнахме все пак отбора на Лестър и Брендан Роджерс, трябва да кажем, че мача няма да е лесен, макар да се надявам от това, че те имат мач за Карабао, по някакъв начин може да им се отрази за мача срещу нас. Предвид очаквам някаква един вид умора и това, че може би няма да може да ротират колко играчи. Очаквам не толкова лесен матч, въпреки че ние сме във форма, което е добре. Но все пак победа. Надявам се да ги бием с клин шит, с чиста мрежа. Сетих се, че в последно време в тези матчове специално с Лестър и с Брендан Роджерс в това число, не малко пъти сме имали проблеми. Дано този път да не е така, да нямаме и да направим една чиста победа. Друго, което искам да споделя е, ако си спомняш миналата година как спечелихме титлата точно в този период. И точно в този период направихме поредицата от победи, която не раздели от всички останали отбори. Ние наблюдаваме почти същото нещо. Просто стратегията на Пеп и начинът на работа може би е така, че точно в декември месец, когато е най-изгъстеният цикъл и най-натоварен, тогава отбора да е във върхова форма. В момента наблюдаваме за мен подобно на подобен случай на миналия сезон, в който играем много убедително, вкарваме много голове, като цяло почти не оставяме никакви шансове на противниците си. И надявам се това, което сме набрали като енерция сега, да продължи до края на януари и предвид всички те проблеми, които и другите отбори имат с COVID, да направим една така сериозна разлика от втория Ливърпул, тъй като който да се говорим предвид това как се развива сезона, може би без да отписваме Челси, но Ливърпул и като игра, и като чисто класа, има някакъв шанс да се доближи до нас и съответно да не бъде конкурент. С условността дали ще има купа на африкански нации, тъй като ако се състои, тя е под въпрос, ако се състои, те ще изгубят Кейта, Мане и Сане, което за мен
буквално ги отписва и тях от титулата, тъй като това са изключително важни футболисти за тях и без тях съм сигурен, че Ливърпул ще свали много сериозно нивото и съответно резултатите. Така че моето виждане е такова да задържим нивото, да направим поредица от победи в този сгъстен цикъл в момента и така в края на януар, началото на февруар да сме на едно сериозно една сериозна дистанция от втория отбор в класирането и така да можем да се оточим още повече усилията към тая, да не казвам думата, шампионска лига. Така е. Сега, защото наистина много напреднахме във времето, само две бързи вмятания и двете са включващи Ливърпул. Ливърпул ще загубят и Жоел Матип, ако отидат, ако се състои изобщо купата на африканските нации. Наистина е доста под въпрос, така че образно казано ще спукат гуми доста сериозно. Другото, което е, че върнаха един гол и вече резултата е 1-2 Ливърпул-Лестър. Лестър се още ворят, те страдат от доста COVID заболели. Сега не са чак толкова ключови играчите им, нека така да го кажем, но все пак имат такива Демола Лукман. Сега Хамза Чаудри, онова момче с буйната коса. Сега му забравям първото име, но Хамза, да. Джеймс Джастин също е контузен. Веси Фофана. Да, страдат от доста. При да. Нас само може би единствено под въпрос, който е Кайл Уокър. Да, не са им ключове. Може би само при нас Кайл Уокър все още така, от някоя мистериозна контузия е пострадал. Аз все си мисля, че от контузията за онзи абсолютно безмислен червен картон. Червения картон в шампионската лига. Да, да. Контузия стил Пеп Гвардиола. Да, да. И понеже Лестър вкараха трети гол и понеже за такива странни мистериозни контузии предния матч не взеха участие Фил Фолен и Джак Грилиш. Информацията е такава, че Пеп Гвардиола нарочно ги е пуснал, защото той е казал, че изключително държи на дисциплината не само в мачовете, в тренировъчната сесия, която се провежда редовно, но и извън терена. Когато има такава вълна поредна на COVID, той е казал, абсолютно забранявам да се събирате с външни лица, където и да е, по какъвто и да е повод. А нашите момчета са ги фанали с снимки с фенове в някакъв нощен клуб. Пеп естествено е поудял и точно за това не ги пусна. Предполагам, че сега срещу Лестър, не знам дали така, ще му е минало и вече ще ги пусне, но със сигурност ще му опъна ушите. Така че се надяваме да се разминат нещата при нас с COVID-бум, защото виждаме какво се случва с другите отбори, така че дано наистина се разминат нещата. Добре, Миро, сега е момента да пожелаем... Това, че имаме. Имаме, ще продължим. Това се да кажа, че имаме широк състав. Широк състав имаме, така че ако не се случи нещо грандиозно от към заразяване, би трябвало да го избутаме без проблем на този коледно-новогодишен. Точно така. И защото е коледно-новогодишния, е редно да пожелаем на всички фенове, изобщо на футбола и не само фенове, за всички весела Коледа, бъдете живи и здрави, дарявайте, подарявайте топлина най-вече и бъдете здрави. Да, и от мен да пожелавам най-вече здраве, щастие и само Манчестър Сити. Точно така. Добре, това беше от нас. Чао. Весело изкарване на Коледа. Чао.